Здравейте! Добре дошли на видеооглед на двустаен апартамент, находящ се в ЖК Красна поляна. Влизаме в дневната. Тя е след ремонт. Стените са с тапети, отоплението е ТЕЦ, на пода е ламинат. Тук изложението е южно. Имаме голям балкон. Разпределението е с две посоки на света, юг и север. Хола е южен. Сега отиваме към спалнята и кухнята. Спалнята отново на пода е с ламинат, стените са тапети. Другия балкон също е остъклен, гледа към паркинга на блока. Банята, теракот и фаянс, определено за подмяна. Влизаме в кухнята. Тук дограмата единствено е ПВЦ. И другата тераса. Ако нашето предложение ви е заинтересувало, заповядайте на място на оглед.